Ето го. Herobrine мод. Ето, Survival. Така. Herobrine. Така, почва забавлението. Аз сега на 1.6.4. Може да решим с един мой приятел да теглим на 1.6. На 1.7.2. И така. Значи. Да. О, фак. Така. Диаманти не работи. Тук го и Herobrine тема. В следващите епизоди ще сложа мода в описанието. Близ, така. Храна. Така, Golden Apple. Go. Имам един мод. Просто. Тук Dragon Animal Biker. Така, Fire. Трябва. Fire, друго, да. Gold. Herobrine тем и Net и един недорак. Така. И забавлението започва. Тук леко лагва. Чакай малко. Те са на Herobrine накрая. Да, ето ги. И шматките. Не са на Herobrine те са. Къде е той? Къде си, бе? Къде си, бе, циганин? Къде си, бе, циганин? Хайде, бе, лаве! Ооо, настръгнах. Къде си, бе, циганино? Той нема знае този къде съм се. Вот телевизор! Гей го какво прави, сега да сте свърал да този. Естествено. Мамо, къде си, бе? О, фак. Той епизод няма да е забавен. Убили ме, спирам епизода. То ще се появи сега. Сега негова крава ли? Не. Появи ли се, спираме епизода? Ето ги. Те са. То сега ще дойде циганина. Ето го! Сега ще дойде. Ето го. Сега ще дойде, бе. Ето. Извините за лага. Но компютър на декстопа ми много ми лагва, всичко ми... Майко! Мангал!
че лагва? Лагва. Идиот! Спирам епизода, ако ма уби, спираме епизода. Много лагва. Много. Да, тук трите кошки ще му се подиграят. О, да. 3 мръсници. Няма някакъв хубав байом, бе. Пустиня някаква да ни много лагва. Вчера играя се в един сървър. Защото е много трудно да се бием. От тези спадки имат предимство. Тук... Ето го телевизора! Ето го телевизора! Къде бе? Фък! Къде са ми айтемици? Айтемици ми! Престана креатив бързо. Взимам се айтеми, защото малко така лагва. И трябва време докато си взема айтемите. Ето го този телевизор! Ето го кой е правил тука. Значи този държава пълна с телевизор. Такова. Сега си сме бързо да имам работи. Този не ми ги е върна, бе. О, добре, не ми ги е върна. Така. И така. Този телевизор. Сега ще дойде цигани на естествено. Никога не съм се съмнявала в телевизори. Така. Така. Храна. Тези мръсни звуци, страх ме вече от тях, стига бе. Той е мръсник, ама и мръсни звуци не трябва да издава, бе. Естествено, извините, че ще го убия на креатив. Естествено и сложи този някакво стъкло. Чакайте, виж всякакъв мръсен мръсен. Чакайте, ще флайвам. Gold. Така. Ще се взема също така и... Fire. Този циганин от всякъде има следи, бе. Ето. Ето, естествено лагва. В кой се съмнявам тук? О, да дойде... Няма смисъл да му чака, защото той нищо не ме разбира. Той само на табели разбира, ама аз докато я напиша с табела, той ще ме пукне. Може в следващия епизод стои там какво е, бе? Че не мога... Не е къща. Може в следващия епизод да сложа Optifine. Това бе! Браво! Възхищавам се. Браво бе, възхищавам се. Следващия епизод ще снимаме с Captain New England Island. Но... защо не да го бия, бе? Лагно. Естествено. Ето го мръсника! И сега някакъв
Тъп. Само кефе, умрял съм. Прави... Работите на Herobrine са бъгнаха. Аз... То са... От всички... То сега ще ме ги спални. Ще ми даде някакъв тъп лак и гледай какво става. Сега успокоява. Аз ме успокоява тази музика и то... Мангал ще дойде тук с 1000 кокошки. Ти си, бе! И то да ко бяга! Правя годинчина, то още на нощ меня майстър. То на мен още един майстър да игра на нощ, представям се какво ще бъде. Аз не съм усикнал да играя. Значи то си идва. Гледай го как поглежда. Майко, телевизор. Хванахта. Бягал обаче. И качи пича. Как се обра крушите. Айде. Тука бяга. То сега ще ме бутне от планината. Да го правя. Herobrine познавам, че го тъп как галош. Тебе да, той намери това да ми подмирава. Естествено. Очи. Ще се въртя. Трябва да ми направи някаква къщичка. Остане тук приятел. Майко! Ето го! Не. Oh, I will get back. Арева. Ще приема, О, убихме Herobrine. Убихме Стрестазора Herobrine. Той падна в моята. Надявам се повече да ми дойде. И казвам ми убили, ма край слушай епизода, там се качвам. Абе, ако за да снимам втори епизод... Естествено пак ми взе работите страхливеца. Естествено той е идиот и ми взема айтъмите. И сега аз имам... Съм с пълен стак айтъми. И какво го правя? Бия го. Над 200. Така. Мисля, само голден апъл. Ябълки да имам. И аз пък с апълки. Апълс. Да, я се хванах. Тъпи се хванах. Да, тъп съм, идиот съм. Да, аз с Herobrine мисля за някакъв идиот. Гледай го ми стрелчето идиотчето. Да. То сега... Ко прави там? Интересно ми е. Я, XP. О, обичам XP. О, обичам голдена. Ябълки.
Golden, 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 gol, gol, gol. Gol, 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 gol. Само, си. Вей, то щеш да ма бутне. То щеш да ма бутне. Така мазна ще да го прибия. А вече го бил 2 пъти. Ако не е забелязал. Но е тъпо Herobrine защо читва. Той явно има то мини айтъмс. А можех аз да имам. Ама дали големи нападат Herobrine? То им е забавното. Ще пробваме. Стига бе! Стига бе! Само знае този да би, нищо повече не знае. Ала лице в лице. О, тук в пустината. Мале! Бима то се! Хай, ченче! Михай! Тата се тъпкай! Много ли ти е забавно? Много ли ти е забавно? Много ли ти е забавно? На мен ми е забавно, като да спукам от бой. Циганин! Циганин! Не ме бийте, моля ви се, не ме бийте, не! Познаваме от 1000 години, не! И са... Кой ти нещо? Майко! Ма! Много ме вземат. Муахахахаха! Herobrine садна. Herobrine садна. Далеч от лавата, за всеки случай. Искам да му намеря някаква къща. Ма той много ме дразни ударите и бяга. И що не заби като жена? Еми трябва да бяга. Би са като жена бе, момче. Сега иска да ми изкара ангелите. Се въртя така в пустинята. Ще гледам, че не ме лагва. И то без в пустинята са му къщи, де. Искам да му разруша някоя къща, да му стане тъпо. Значи ние играем с Каптен Уинкли и аз му руша една къща, ама ние не снимахме. Рушавам една къща, то се изнерви, ма изгони. Обикновени са. Те мисля, че са минали около вече 10-15 минути и сега спирам епизода. Искам още малко така... Ох, майко! Този видя, че отивам на там ма удари, вика где ходи. Имам чувство, че той е... Простак от дума не разбира. Простак. 3 пъти да му го кажа. Простак, той няма да се научи. Простак! Значи, Само би. Ако съберем 10 или 15 лайка, ари 10 да ги сложим, съберем 10 лайка, правя друг епизод на Herobrine. Ако не ги ли съберем, няма да правя. Че, условие едно тъпо и гадно условие.
О, ето го телевизора. Естествено, телевизор. Естествено. То сега не ще да ходя до него. Ама той хем... Какво пише на тази табела? Нали искаш да ти прочита табелата, бе, идиот? О, хай! Хай, всяко ми напишето и 1+1. Дето го написа на господин Сметана. Аз ще садна. Аз ще садна, честно ви казвам. То сега ще опита да ма бутне от планината. И аз така мазно ще го бия. Ай, бутни ма от планината и гледай какво става. То сега ще ми спални 1000 добитъка тук, аз да ги правя. Гледай ви, аз ви казах, отидах на ръба и то сма бутна. Аз се знам. То сега ще ми помогне, естествено. Аз никога не съм се съмнявал в простотията на Herobrine. Той си е простак. Той си е пълен простак. Казвам ви го лично. Така. То с телевизор кой прави, бе? Не стъкал. Ма цъпото е, че няма... Видях нещо. То сега ще му щупя стъклата. Сега гледайте как тъпо ще му стане, като щупя стъклата. Ако има стъкла, де. Или къща, искам да му стане тъпо. Тук е едините. Аз бях... Хай. Той 2 часа му отнима да напише хай. Няко да говорим. Идиотски. Мисля това да е. Лайквайте ми видеотата, харесвайте, да, лайквайте, абонирайте се за мен и да, това бях аз, Мистер ОБГ, довиждане.